Bobby Pes, Уилям Уентън и агентът с аргулатора. Уилям Уентън, книга 3. Книгата се издава с финансовата помощ на Нурла. Биг Бен, Лондон. Тъмният силует на световно известната часовникова кула се възправяше над околните величествени сгради. Дрезгава лунна светлина хвърляше от блясъци върху циферблата. Гигантските стрелки показваха 3:30. От течащата наблизо река Темза полъхваше лек ветрец. Цял Лондон бе притихнал в непробуден сън. Цареше такава тишина, че от улицата човек можеше да чуе цъкането на часовниковия механизъм в камбанарията, разположена на шеметна височина. Не щеш ли, тиктакането се примеси и с друг звук. Отстъпки. Мъждив уличен фенер озари човешки силует. Крачеше към Биг Бен и с приближаването фигурата му нарастваше. Незнайният изполин спря пред оградата на часовниковата кула. Мъжът носеше широкопола шапка и дълго пълто. Вдигна глава и погледна циферблата. За миг застина неподвижен на тъмната улица, подобно на статуя. После с пъргав скок се прехвърли през оградата и се приближи до стената на кулата. Зае се да преравя джобовете си и накрая откри търсения предмет. Миниатюрна метална вратичка, не по-голяма от кибрите на кутийка. С бледата си ръка опипа грапавата стена и закрепи вратичката върху нея. Тя мигом прилепна като магнит. И тутък си започна да штрака, да пука и да расте. Ставаше все по-голяма и по-голяма, докато накрая достигна размерите на стандартна врата. Мъжът се озърна зорко, дръпна вратата, шмугна се вътре и я хлопна. Само минути по-късно вратата пак се отвори и мъжът изскочи. Носеше нещо, явно доста тежко, увито в мръсен парцал. Затвори вратата след себе си. Тя се сви до първоначалния си размер и мъжът я отчекна от стената. Прибра я в джоба си, озърна се, прехвърли се през оградата и потъна в мрака. Шумът от стъпките му заглъхна и отново се възцари тишина, още по-дълбока от преди. Защото Биг Бен бе спрял да бие. В секретен команден център в Института за постчовешки изследвания в Англия замига червена сигнална лампичка. Под нея пишеше Биг Бен, Лондон. Дежурният технически оператор стреснато вдигна глава. Задави се с кафето в устата си и избухна в задушлива кашлица. Бореше се за глътка въздух, без да откъсва поглед от задействалия се тревожен индикатор. Незабавно набери Гофман. Нареди той с разтреперен глас на свой колега. Първа глава. Уилям. Обади се глас. Момчето се обърна на другата страна и захлупи главата си с възглавницата. Уилям. Време е да ставаш. Остави ме още малко, промърмори умолително момчето. Само няколко минутки. Не, Уилям, ставай веднага. Той се надигна и се огледа. Косата му стърчеше във всички посоки, а клепачите му тежаха като олово. От екрана на лаптопа върху нощното шкафче му се усмихваше лицето на дядо му. Ако не те вдигна на време, ще си имам разправи и с майка ти, оправда се дядо му. Затова ставай, без значение колко си уморен. Добре де, добре. Уилям спусна крака върху студения пот. Прииска му се пак да се сгуши под завивката. В момента направо завиждаше на дядо си, че е компютърна програма и не му се налага да се буди рано сутрин. Имаш 19 минути да се приготвиш за училище, съобщи дядо му. Уилям се изправи и започна да се облича. Понеже по това време и двамата му родители вече бяха на работа, дядо му имаше грижата да го буди на време. След като от института изпратиха екзоскелет на Уилямовия татко, той вече можеше да се придвижва без инвалидна количка и започна работа в местния природонаучен музей. Същия музей, където преди малко повече от година Уилям беше разгадал мозък от рошачката, най-трудната главоблъсканица на света. Главоблъсканицата, която бе преобърнала живота му. Колко дни остават? Попита Уилям, докато навличаше пуловера през главата си. Знаеше отговора, но държеше да го чуе и от дядо си. Беше се превърнало в техен неизменен сутрешен ритуал. Уилям просто изгаряше от нетърпение да се върне в института. 11, отговори с усмивка дядо му. А след 15 минути ще мине автобусът. Време е да си кажем чао. Уилям отиде до лаптопа. Приятен ден, смигна му дядото. И стой далече от неприятности. Ти също, махна му Уилям, изключи компютъра и извади флашката. После отиде до масивното писалище, наследство от дядо му, внимателно прибра флашката в едно чекмедже и го заключи с малък ключ. 10 минути по-късно Уилям тичаше надолу по наклонената алея пред къщата. В последния момент си беше намазал филийка и сега отхапа голям залък, докато се спускаше към тротуара.
Неочаквано се закова на място, защото пред него се изпречи мъж в червена униформа. Периферията на ниско нахлупената шапка закриваше лицето му. Непознатият държеше малък сив пакет. «Уилям?» попита той. Момчето се поколеба. «Уилям Уентън». Мъжът пристъпи крачка напред. Черно-белите му обувки потракваха като на танцор на степ. Уилям се огледа. Улицата пустееше. Зад мъжа имаше паркирана червена пощенска кола, на вид доста олющена и очукана. «Нося високо приоритетна експресна доставка за Уилям Уентън», поясни мъжът. «Вие ли сте?» Залъкът преседна на Уилям. «Да», потвърди той, след като с голямо усилие го преглътна. «Покажете ми документ за самоличност». «Ето». Момчето извади картата си за автобуса. «А нещо с снимка». «Името ми е написано върху картата», посочи Уилям. Пощальонът промърмори нещо под нос и внимателно постави пакета на земята. Огледа щателно картата. «Добре», отстъпи крачка назад. «Вярвам ви. За мен е чест най-сетне да се запознаем, млади ми господин Уентън». Поклони се, тракна два пъти с подметки по асфалта, върна картата на Уилям и му подаде пратката. «Заповядайте». Уилям пое пакета. Оказа се изненадващо тежък. «Какво има вътре?» попита той и го поразклати. «Бъдете внимателен», предупреди пощальонът. «Отнасяйте се с подобаваща деликатност. И отворете пратката при пълно усамотение». При пълно усамотение. Уилям се опита да срещне погледа му, но периферията засенчваше лицето. «Да. Когато сте сам самичък, този танц не се танцува по двойки». Неочаквано Уилям чу автобуса да се задава по улицата. «Трябва да вървя». И хукна към спирката. «Само полека!» извика мъжът подире му. Уилям стигна до спирката точно когато вратите на автобуса се отвориха. Качи се, обърна се и погледна наклонената алея пред дома си. Пощальонът още стоеше там и го гледаше втренчено. Момчето си намери свободно място, седна и автобусът потегли. Докато минаваха покрай къщата му, той надникна през прозореца. Мистериозният пощальон бе изчезнал. Втора глава. Господин Хумбургер крачеше енергично напред-назад пред дъската. Когато чуете да се включи противопожарната аларма, спря и изгледа строго учениците, всички ставате кротко и спокойно и излизате под строй от стаята. Уилям се опитваше да се съсредоточи върху инструкциите на учителя, но без успех, защото мислите му упорито витаеха около странния пакет в раницата му. На двора се подреждаме по класове и търпеливо изчакваме да пристигне пожарната, продължи господин Хумбургер. Предстояха практически занимания по противопожарна безопасност. Учениците ги обичаха, защото учебните занятия отпадаха. А днес щеше да е особено вълнуващо, понеже щяха да участват истински пожарникари. Господин Хумбургер гледаше часовника на стената. Секундарната стрелка попадна върху числото 12 и в коридора зави аларма. Всички ученици скочиха на крака, застъргаха столове. «Без паника!» извика господин Хумбургер, ръкомахайки буйно, за да направлява възпитаниците си. Уилям знаеше, че между учителите има съревнование кой пръв ще изведе класа си от сградата. Господин Хумбургер изтича към вратата и припряно замаха на учениците. «Стройте се в колона по един. Не вземайте раниците, след малко се връщаме». Уилям се наведе, незабелязано извади пакета от раницата и го мушна под пуловера си. Това обучение му дойде тъкмо на време. Никой нямаше да забележи, ако се скатае за няколко минути. Изгаряше от нетърпение час по-скоро да узнае какво съдържа пакетът. «Ходом марш!» Изкомандва господин Хумбургер, поднесе свирка към устата си и духна с всичка сила, докато повеждаше строените ученици по коридора. Те тръгнаха след него в колона, все едно участваха в парад по случай националния празник на Норвегия. От другите класни стаи заприиждаха още ученици. Господин Хумбургер се разбърза. Започна да отмерва по-ускорен ритъм с свирката и учениците се затрудняваха да спазват зададеното темпо. Уилям се огледа. Ето ти възможност да се покрие за малко. Вратата на учителската стая се поклащаше отворена. Вътре нямаше никого. Тихо мълком се откъсна от редицата и се шмугна вътре. Затвори вратата и се заслуша в стъпките отвън. Свирката на господин Хумбургер заглъхна. Момчето изчака трополенето в коридора да утихне. После надзърна през прозореца. В двора пристигнаха три пожарни коли.
Господин Хумбургер се зае да ги насочва, но шофьорите не му обърнаха никакво внимание и паркираха на съвсем друго място. Уилям седна на един диван, вдигна си пуловера, извади пакета, сложи го върху масата отпред и в продължение на минута го оглежда. Какво ли можеше да е? Развърза канапа и се зае предпазливо да смъква пластовете дебела сива хартия. Добре бе запомнил предупреждението на пощальона да бъде внимателен. Сърцето му се разблъска. Постепенно пред него се появи метална пирамида, покрита с геометрични фигури, излъчващи бяла светлина. Добре познатите му вибрации не закъсняха. Започнаха от стомаха и постепенно обхванаха гръбнака. Символите се откъснаха от металната повърхност на пирамидата и пред очите на Уилям затанцуваха във въздуха. Шифър. Пирамидата съдържаше шифър. Той бързо се облегна на дивана и кръжащите символи се върнаха по местата си. Искаше да разгадае шифъра, ала се боеше. Последния път, когато разгада шифър, без да знае до какво ще доведе това, неволно активира шифрования портал в Хималаите. Нямаше намерение да повтаря грешката си. Преди да предприеме каквото и да било, предпочиташе да го обсъди с дядо си. Понечи да увие пирамидата в хартията, но в този миг вратата отхвъркна с замах и в стаята с гръм и трясък на хълта господин Хумбургер. Ето къде си бил? Възкликна той. Заради теб изгубихме състезанието кой клас ще излезе на двора пръв. Учителят размаха месестия си показалец срещу Уилям. Какво търсиш тук, а? Забеляза пирамидата. Какво е това? И преди да дочака отговор, я изтръгна от ръцете на Уилям. Не дайте. Полека. Възпротиви се момчето. От пирамидата лумна силна искра и господин Хумбургер изкрещя. Ама какви ги върши тая дяволия? Извика смутен той и се олюля назад. Накара я да спре. Блъсна се в стената и се прилепи към нея. Пирамидата продължи да мята искри и да вибрира върху масата. Уилям се пресегна, но малкият предмет тупна върху пода и продължи към господин Хумбургер. Ама какво иска? Завика той, притиснал гръб по стената. Защо ме преследва? Не преследва никого. Уилям се изправи. Пирамидата спря да вибрира и остана да лежи в краката на господин Хумбургер. Попламналото му като божур лице шуртеше пот, а той дишаше като риба на сухо. Не мърдайте, предупреди го Уилям и тръгна на пръсти. Скъпо ще си платиш, момченце, изръмжа учителят. Спря ли най-после? Той протегна крак и побутна пирамидата. Защо бързате? Пирамидата нададе оглушителен вой и от нея изригна мощна каскада искри. Сега вече господин Хумбургер изпадна в истерия. Прескочи пирамидата, притича до прозореца и панически го отвори. Подаде глава навън и завика, колкото му глас държи. Тревога, тревога! Всички на двора вдигнаха глава. Пожар! Избухна истински пожар! Огнеборец с мъркуч в ръка се обърна към прозореца. Господин Хумбургер се опита да извика пак, ала от усилието и паниката въздухът му пресекна и затова успя само да размаха буйно ръце. Мъркучът блъвна силна водна струя и блъсна мощно господин Хумбургер в гърдите. Той отхвръкна назад и се плесна по гръб. Уилям се спусна и му подаде ръка, но господин Хумбургер решително я отблъсна и се изправи сам. «Искам да изляза!» Закрещя той, докато си събличаше подгизналата тениска. «И да се покатере на покрива!» «Не, опасно е!» Предупреди го Уилям, ала учителят не искаше и да знае. «Така ще спечеля време!» Това съм го упражнявал, настоя той, притисна тениската към лицето си и изхвърча в коридора. Уилям се обърна, погледна неподвижната пирамида, мушна я под пуловера си и излезе на двора. Всички се взираха в сградата. Придържаше пирамидата, като прикриваше ръбестата издутина. На покрива господин Хумбургер размахваше ръце. Беше си събул панталона и го бе омотал около главата си. Бледото му мокро тяло лъщеше на слънцето. Пожарникарите грабнаха едно грамадно платнище, притичаха до сградата и спряха под мястото, където беше застанал Хумбургер. Единственият начин е да скоча. Извика той. Не. Извика един пожарникар, след като негов колега излезе от сградата и поклати глава. Няма пожар. Било е фалшива тревога. Господин Хумбургер обаче отказваше да го чуе. Застана на ръба на покрива и вдигна ръце, все едно е професионален скачач. С грациозно движение се хвърли и направи перфектна лястовичка с разперени ръце. Множеството долу ахна, докато следеше полета на господин Хумбургер към пожарникарското платнище. Тлъстото му шкембе се тресеше като пъча.
Чу се звучно шляпване и господин Хумбургер се приземи покорен. Трета глава. Директорът затвори вратата на кабинета и застана зад голямо кожено кресло зад бюрото. Моля, седнете, покани той посетителите си и посочи канапето до стената. Двамата родители и Уилям останаха прави. Не криеха нежеланието си да се застояват в кабинета. Има ли начин да ускорим нещата? Попита бащата и погледна дисплея за екзоскелета, закрепен около китката му. Батерията ми е на привършване. Налага се да изчакаме и другите, обясни директорът и нервно замачка облегалката на стола с потни ръце. Без тях няма как да започнем. Без тях, казвате? И колко души са те? Озадачи се мама. Господин Хумбургер. И неговият адвокат, изпелтечи директорът. Майката на Уилям погледна баща му. Момчето долавяше нарастващото и раздразнение. Тя впи очи в директора. За какво всъщност става дума? По телефона споменахте за някакво практическо занимание по противопожарна безопасност. И за господин Хумбургер. Защо, за Бога, е помъкнал и адвоката си? Директорът понечи да отговори, ала го прекъсна силно думкане по вратата. Преди той да изрече покана влез, вратата отхвъркна и на прага се изтъпани господин Хумбургер, в син халат и с копринени пантофи. Косата му изглеждаше току-що издухана с сешоар. С наперена стъпка влезе в кабинета, послушно следван от дребен мъж в омачкан костюм. На душите му се спускаха мазни кадрици, но темето беше напълно плешиво. При вида на Уилям и родителите му господин Хумбургер се закова. Лицето му се изкриви в презрителна гримаса. Хвана костюмирания си спътник над лакътя и го избута пред себе си, посочвайки с ръка. Ето го. Това е Уилям Уентън, процеди той с отвращение. Дребосъкът се откопчи. Голям човек съм и мога да вървя и сам, изжавка той. Е, сега вече се събрахме в пълен състав, нетърпеливо поде майката на Уилям. Някой ще ни обясни ли за какво иде реч? Очите й се устремиха към директора с неумолимостта на две ракети с топлинно насочване. Вероятно най-добре е ищецът лично да изложи причината да потърси удовлетворение по съдебен път. Директорът, все още прав зад креслото, стисна облегалката толкова силно, че кожената тапицерия изскърца. Господин Хумбургер смушка адвоката в гърба и прошепна. Ти говор, Винсент. Адвокатът пристъпи две крачки напред и се прокашля. Уважаеми дами и господа. Поде той с апломб, все едно говореше пред пълна зала, уважаеми господин директоре, уважаеми родители на проблемното дете. Проблемно дете ли? Смръщи вежди майката. Точно така, адвокатът посочи Уилям с кутрето си. Проблемно дете. Ама какви ги дрънка тоя? Бащата на Уилям погледна въпросително директора, вече пребледнял като платно. Оставете го да довърши, настоя господин Хумбургер и чукна с пръст ухото на адвоката си. Казвам се Винсент Гук. Моля, позволете да изложа фактологията по случая, продължи адвокатът. Съгласно Кодекса на труда, член 7, алинея 14, всеки работник има право на обезщетение под формата на платен отпуск или друга компенсация, ако са налице основателни съмнения, че условията, при които се труди, са непоносими за него или уронват личното му достоинство. Но какво общо има Уилям с всичко това? Попита в недоумение майката. Има, и то много общо, извика господин Хумбургер и размаха заканително юмрук срещу Уилям. Обяснете, настоя бащата. След няколко годишен тормоз от страна на проблемното дете моят клиент е развил професионално изтощение, поясни Винсент. Господин Хумбургер се тръщна театрално върху близкия стол. Я стига глупости, сопна се майката на Уилям. Освен това синът ми не се казва проблемно дете. А Уилям? Тя погледна воинствено директора, който се сгърби зад облегалката на креслото. А вие нищо ли няма да кажете, да му се не види? Вие директор ли сте, или лукова глава? Когато кодексът на труда говори и директорите мълчат, оправда се той с разтреперен глас. Законът е над всичко. Как не те е срам, дребно човече? Майката на Уилям, надвесена над адвоката, крещеше толкова силно, че кадриците му се разлюляха. А за вас просто нямам думи. Срам и позор. Тя посочи господин Хумбургер. Винсент Гук скръсти ръце над гърдите си и нацупи устни. Законът е на наша страна, заяви той. Майката се изправи и си пое дълбоко дъх.
затвори очи в опит да овладее стихията от емоции, която напираше да избухне и да помете всичко наоколо. Добре. Да приемем, че законът е на ваша страна, продължи тя, все още с затворени очи. Какво искате да постигнете? Майката на Уилям отвори очи и погледна господин Хумбургер. Да преместите сина си в друго училище, отвърна той. Или той си тръгва, или ще заведа дело срещу училището. Директорът се смиши още повече зад укритието си. На дръба на коженото кресло се виждаше само горната част от сплъстената му коса. По-голяма глупост не бях чувал, обади се бащата на Уилям. Няма логика да ни принуждаваше да местим Уилям в друго училище, защото учителят му е некадърен. Некадърен, а? Провикна се господин Хумбургер. Днес вашият синковец ме подмами да скоча от покрива на училището, и то само по долни гащи. Пред очите на всички учители и ученици. Устната му затрепери. Добре, че участвам в отбора по височинни скокове. В противен случай имаше риск да пострадам сериозно. Моля. Възкликна майката на Уилям. Скочили сте от покрива по долни гащи. И защо, за Бога, сте го направили? Защото този хубостник. Господин Хумбургер посочи Уилям, подпали учителската стая. Вярно ли е, Уилям? Попита овладяно майката. Наистина ли си подпалил учителската стая? Не, поклати глава момчето. Господин Хумбургер е на ръба на тежко изтощение, подчерта Винсент Гук. А една от първостепенните задачи на Кодекса на труда е да предпазва работниците от професионално изчерпване. Кой ли го слушаше? Кажете нещо де, директоре, подкани го бащата на Уилям. Отиде до директора и бутна настрани коженото кресло. Директорът приличаше на изплашен рак отшелник, измъкнат от черупката си. Събра малко смелост, изпъна гръб и преглътна. В продължение на няколко секунди се взираше в посетителите, а адамовата му ябълка нервно подскачаше нагоре-надолу. Училището не може да си позволи лукса да бъде дадено под съд. Ще се наложи, опасявам се, да отнеса оплакването до училищното настоятелство, което да го разгледа и да се произнесе по случая. Директорът посочи Уилям с надежда да отклони вниманието от себе си. Ти си умно момче, но понякога е добре да слушаш какво ти се говори. Ако днес беше излязъл с съучениците си на двора, всичко това нямаше да се случи. Уилям сведе глава. Даваше си сметка, че е постъпил неправилно. Не биваше да се отлъчва. Колкото обаче до скока на господин Хумбургер, не се чувстваше виновен. Предупредих го да не се качва на покрива, защити се той. Ха, предупредил ме бил. Изсумтя господин Хумбургер. Притежавам толкова добра подготовка, че при бедствени ситуации действам по рефлекс. Ти подпали учителската стая и аз нямах друг избор, освен да се кача на покрива. Това беше единственият ми изход. Но щом, както твърдите, е избухнал пожар, защо не сте помогнали на Уилям? Попита майката. Като учител сте длъжен да се грижите за безопасността на учениците. И защо сте се съблекли по бельо? Нали ви казах, възникна бедствена ситуация. А в такива случаи всеки се спасява поединично. Тениската ми трябваше, за да се предпазя от дима, а панталона използвах като импровизирана каска, за да не си ударя главата при приземяването. Когато въпросът опира до оцеляване, използваш подръчни средства. Не сте ли гледали Рамбо? Бяха просто няколко искри, възрази Уилям. За какво бедствено положение говорите? За всичко си виновен ти, процеди господин Хумбургер. Това е пълна идиотщина. Майката прегърна Уилям. Хайде, да си вървим. И го поведе към вратата. Чакайте. Срещата още не е приключила, запротестира господин Хумбургер и разтърси Винсент Гук толкова силно, че кадриците му заподскачаха. Направи нещо, де. Арестувай ги, преди да са се измъкнали. Не ме докосвай, кретен такъв, изръмжа адвокатът, откопчи се и тръгна заедно с Уилям и родителите му. В коридора се завъртя на пети и обяви. Напускам поради враждебна и унизителна трудова среда. Четвърта глава. Уилям седеше на задната седалка и гледаше прелитащите пред погледа му сгради. Валеше дъжд. Отвътре прозорците се запотиха и светът навън изглеждаше далечен и незначителен. Що за нахалство? Ръмжеше майката и стискаше волана, та чак кокълчетата й бяха побелели. И това ми било учител. Шофираш на твърде ниска предавка, отбеляза бащата и посочи скоростния лост. Ами директорът,
продължаваше да се пени тя. Пълна мижитурка. Трябва да побързаме, бащата погледна индикатора за батерията на екзоскелета. Остават ми едва 8%. Мини на по-висока предавка. Откъде на къде Уилям ще е виновен, че тъпоумният дебелак е скочил от покрива по долни гащи? Не спираше майката, все още на същата предавка. Уилям погледна раницата върху седалката. Пратката беше вътре. Изгаряше от нетърпение да покаже предмета на дядо си. Той най-добре би му обяснил какво е предназначението на пирамидата. Този учител заслужава да го уволнят, бълваше огън и жупел майката. Завъртя рязко волана, колата поднесе по наклонената автомобилна алея пред къщата и ми спря. Майката откопча предпазния си колан, но преди да слезе, прикова поглед в къщата. Сутринта ти излезе последен, нали, Уилям? Попита тя. Да, вдигна глава момчето. Защо питаш? Вратата е отворена. Уилям се наведе напред. Майка му беше права. Вратата стоеше открехната. Заключих. Напълно сигурен съм. А това какво е? Тя посочи към кухненския прозорец. Уилям се наведе още по-напред и присви очи, надникна през замъгленото стъкло на колата. По кухненския прозорец бе полепнала някаква кафява субстанция. И там, майката посочи втория етаж. Всички прозорци са по-кафенели. Какво е станало вътре? Ей, сега ще разберем. Бащата отвори вратата и слезе. Изчакайте тук, и тръгна към къщата. Тежкият екзоскелет тропаше по асфалта. От задната седалка Уилям проследи баща си с поглед. Той наистина ли възнамеряваше да влезе? Сам? Алфред. Майката слезе от колата. По-добре да се обадим в полицията. Той май не я чу. Влезе. И Уилям слезе от колата. С майка му спряха пред вратата. Отвътре се чуваше как екзоскелетът трополи. Изведнъж се възцари тишина. Ще вляза да проверя. Вероятно батерията е паднала и татко не може да се движи, предположи Уилям. Аз идвам, заяви майка му. В коридора спряха и се огледаха. В дъното на коридора, до вратата на дневната, бащата стоеше неподвижно. Уилям и майка му се вцепениха при вида на гледката, която ги посрещна. Кафяви камари покриваха целия пот и стигаха до коленете на баща му. Представляваха купчини дървени стърготини. Цялата къща беше затрупана с тях. Тате! Прошепна Уилям. Той обаче не отговори. Стърготините сякаш поглъщаха всички звуци и Уилям не беше сигурен дали гласът му изобщо е стигнал до ушите на баща му. Продължи нататък по коридора, газейки през стърготините. Баща му продължаваше да стои неподвижен и да се взира в дневната. Уилям спря на метър два от него. Тате! Промълви предпазливо той. През целия си живот не съм виждал подобно нещо. Прошепна баща му. Уилям се приближи и надникна в стаята. От мебелите нямаше и следа. Стърготините се издигаха на високи преспи по край стените като навети след снежна буря. Но какво се е случило тук? Попита Уилям все така шепнешком. Не знам, отвърна баща му. Наведе се, гребна шепа стърготини и ги остави да изтекат между пръстите му. Явно всички мебели са били прекарани през дробилка, замислено установи той. Какво значи? Били са раздробени до стърготини. Абсолютно всичките ни мебели. Изведнъж ужасяваща мисъл прониза съзнанието на Уилям. Само това не. Процеди той през стиснати зъби, обърна се и хукна по стълбите към горния етаж. Почакай! Извика баща му. Ала Уилям не спря. Вземаше по три стъпала наведнъж. Влетя в стаята си. Тя вече по нищо не се отличаваше от другите помещения в къщата. Дебел пласт дървени стърготини покриваше пода. От леглото, стола, библиотеката и масивното дядово писалище бяха останали единствено няколко камари стружки. Не. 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 Повтаряше Уилям, докато газеше към мястото, където преди стоеше писалището. Хвърли се на колене и започна да разравя стърготините. Напразно. Сърцето му направо примря. Писалището беше унищожено. А заедно с него и флашката, съхраняваща съзнанието на дядо му. Да се махаме от тук. Извика баща му. Веднага. Пета глава. Семейство Уентън се носеше с бясна скорост по магистралата. Зад тях в далечината се изгуби къщата им, техният дом, пълен с спомени, а вече, издървени стърготини. Уилям настоя да разбере някъде пътуват.
Според майка му беше прекалено опасно да се свързват с полицията. Щом незнайните вандали са способни да унищожат дома им, значи ще са в състояние да извършат и по-големи злини. А полицията едва ли ще ги спре. Сега най-важното е да се махнем от тук. И спешно да се свържем с института, отбеляза баща му. Уилям още трепереше, но се опитваше да си възвърне самообладанието. Трябваше да разсъждава. Щом флашката е унищожена, значи ли, че и дядо му е изчезнал завинаги? Не се безпокой за дядо си, успокои го баща му, все едно прочел мислите му. Нужно е само да активираме резервното копие и пак ще имаш връзка с него. Но за целта трябва да се доберем до института. Не се тревожи, Уилям, не след дълго дядо ти ще се завърне при нас. Уилям се отпусна на седалката. Думите на баща му наистина му подействаха успокоително. В института, оказа се, имало резервно копие на флашката. Съхранявал го Бенджамин Слапъртън, ексцентричният приятел криптолог на дядо му. И въпреки това Уилям изпитваше угризения. Негова отговорност беше да пази флашката. И затова чувстваше, че е предал доверието, оказано му от дядо му. Опита се да отвлече мислите си от мъчителните самообвинения. Пак се запита кой, за Бога, бе съсипал по къщнината им. И защо? Стискаше здраво мистериозния пакет. Още не бе намерил удобен случай да каже на родителите си за него. Глождеше го мрачното подозрение, че по някакъв начин е свързан с погрома над дома им. Докато размишляваше, усети как клепачите му все повече натежават. Присъни му се как танцуващ пощальон без лице го сграбчва и завързва крака му към тежка пирамида. Единственият начин да се освободи от оковите е да разгадае пирамидата. Времето го притиска, а пирамидата крие бомба с закъснител. Внезапно го обгражда банда от полуголи хумбургеровци, които стесняват обръча и отмъстително се усмихват. Той отстъпва назад и вижда, че стои на ръба на пропаст. Изневиделица изникнала механична ръка го бутва и това е достатъчно. Уилям полита към бездната. Уилям се стресна и се събуди. Огледа се. Все още се возеше на задната седалка. Колата се движеше с висока скорост. Нямаше представа колко е спал, но явно бе откарал така 2-3 часа, защото навън се беше мръкнало. Родителите му водеха полугласен разговор и очевидно не бяха забелязали, че е буден. Защо просто не им се обадим? Попита мама. Да изчакаме до утре, настоя баща му. Трябва ми време да помисля. Какво има да му мислиш? Раздразнено попита тя. И какво ще правим до тогава? Ще се штураме без цел и посока? Батерията ти ще се изтощи всеки момент. Дори не можеш да слезеш от колата. Предлагам да тръгнем към летището и да хванем първия самолет за Лондон. В момента за нас няма по-безопасно убежище от института. Баща му замълча. Скръсти ръце над корема си и се вторачи в мрака отпред. Може ли да спрем? Помоли Уилям. Ходи ми се до туалетната. Майка му го погледна в огледалото. Спешно ли е? Попита баща му. Уилям кимна. Добре, но гледай да си бърз. Трябва да се отдалечим максимално. Вече се отдалечихме доста, обади се майката и огледа безкрайните житни поля наоколо. Намали и отби в страни. Стой по-близо, предупреди тя Уилям. Момчето слезе. Встрани от пътя в мрака се простираше житна нива. Той се загърна плътно в якето си и нагази в посевите. Въздухът жулеше ноздрите му. Звезди обсипваха ясното небе. Бръмченето на двигателя постепенно заглъхна зад гърба му. Чуваше само вятъра и шумоленето на житните класове. Спря и се огледа в тъмното. Обзе го чувството, че е последният човек на земята. Вдигна очи към звездите. Запита се дали Фреди е някъде там. Фреди, на времето кандидат в института заедно с Уилям, бе изчезнал през шифрования портал заедно с Ейбрахам Тели. Дали и сега бяха заедно? Уилям не си представяше нищо по-лошо от това, да си сам с Ейбрахам. Сред земляните само той и Уилям имаха луриди в тялото. Но за разлика от Уилям, Ейбрахам бе избрал да използва силите, вдъхвани му от метала, за собствени користни цели. И премина през шифрования портал, за да доведе на земята други хора с луриди в телата. Момчето плъзна поглед по нощното небе. Преди Корнелия Смъртимор, вярната помощница на Ейбрахам, да се разпадне, тя се зарече да се върне. При тази мисъл Уилям го побиха тръпки. Дали случилото се с дома им не беше дело на Ейбрахам? Продължи напред. Две звезди, увиснали ниско над върховете на дърветата, блестяха по-ярко от околните.
Не се отдалечавай толкова, Уилям. Извика майка му. Не го напускаше подозрението, че между мистериозната пирамида в раницата му и посегателството над дома им има връзка. Вдигна глава. И какво беше учудването му, когато видя, че двете ярки звезди блестят още по-силно. Нима се бяха оголемили? Тръгна да се връща към колата, но мигом се закова, сепнат от далечно бръмчене зад гърба си. Звукът напомняше косачка на трева. Постепенно се усилваше. Той се огледа. Наоколо се спускаше същият безлюден мрак, но двете звезди нараснаха още и станаха още по-ярки. Все едно приближаваха. Без да откъсва поглед от тях, Уилям тръгна назад, газайки през житата. Не бяха звезди, а два мощни фара. Уилям отстъпваше зад нешком, все по-бързо и по-бързо. Светлините спряха и увиснаха във въздуха. И Уилям спря. Застина неподвижно. В главата му се въртеше една едничка мисъл. Дано да не е Ибрахам Тели. Дано да не е Ибрахам Тели. Дано да не е Ибрахам Тели. Неочаквано всичко наоколо се озари. Краката на Уилям реагираха независимо от разсъдъка и му иззеха контрола. Хукнаха към колата. Той отвори вратата с замах и се хвърли вътре. Потегляй. Изкрещя на майка си. Шеста глава. Уилям надникна през задното стъкло. Светлините скъсяваха разстоянието. Какво става? Попита майка му. Карай и не питай. Извика баща му. Тя обаче забеляза светлините. Някой ни преследва. Настъпи гъста и колата ускори по пустото шосе. Двигателят нададе вой изпод предните гуми лумна синкав дим. Миризма на изгоряла гума изпълни купето. А заедно с нея, изковаващ ужас. Пришифрования портал Корнелия Смърт и море два не го бе погубила, а миризмата на изгоряла гума беше нейна неизменна спътница. Уилям съзнаваше, че на практика е невъзможно в момента да ги преследва Корнелия. Та нали тя се бе самоунищожила при шифрования портал. Бавно, но сигурно той си възвърна самообладанието. И пропади мисълта за Корнелия. Не беше виждал майка си да шофира толкова бясно. Тя държеше здраво волана с нетрепващи ръце, докато колата буквално летеше по шосето. Светлините отзад ги следваха неотстъпно. Момчето се вкопчи здраво в седалката и се опита да установи какво представлява това превозно средство. Ала светлините напълно го заслепяваха. Напомняха две зли очи. Нивята се изгубиха и сега отвсякъде ги обграждаха дървета. Нататък. Баща му посочи тесен коларски път. Не знам. Поколеба се майка му. Зави, настоя баща му. Това е единственият ни шанс. Майката на Уилям завъртя рязко волана. Гумите изцвилиха пронизително, а колата с леко поднасяне свърна от асфалтовия път. Преследващите ги светлини мигом се заковаха и увиснаха във въздуха. Спря! Възкликна Уилям. Колата заора през пръста. Клоните на дърветата отстрани я шибаха яростно. Все едно минаваха през силно разпенена автомивка. Двете светлини постепенно се смаляваха и накрая съвсем се изгубиха зад дърветата. Тесният коларски път тънеше в плътен мрак. Високи дървета засенчваха луната. Само от фаровете на автомобила струеше оскъдна светлина. Дали да не обърнем? Поколеба се майката. Кой знае къде ще се забутаме? Продължавай. Насърчи я бащата. Сигурно ще излезем на шосе. Тя едва удържаше управлението. Гумите непрекъснато заоряваха в пръста, но за сега тя се умяваше да връща колата в платното. Какво ти казах? Извика бащата и посочи напред. Шосе. Майката на Уилям завъртя волана и колата се вля в широк асфалтиран път, осветен от силните лъчи на улични лампи. След тъмната отсечка това си беше все едно да шофираш през деня. Успяхме ли? Попита мама. Измъкнахме ли се? Не знам, отвърна Уилям. Дано. Коленичил върху седалката, той се взираше през задното стъкло. След отбивката в коларския път преследващите ги светлини изобщо не се бяха мяркали. Неочаквано майката скочи върху спирачката. Уилям отхвръкна напред и се блъсна в облегалката на баща си. Колата поднесе и спря чак след няколко метра. Момчето се надигна предпазливо. Родителите му се взираха вцепенени през предното стъкло. Малко по-напред двете светлини висяха във въздуха над шосето. Бяха завардили пътя. Сега Уилям видя по-ясно мистериозния преследвач. Това НЛО представляваше черен летателен апарат, двойно по-голям от колата на Уилям и родителите му, с четири перки, но без илюминатори. Прилича на дрон,
прошепна момчето. НЛО-то се насочи към тях. Ами сега. Паникьоса се, мама. Дай заден, прошепна татко. Дронът пикира стремглаво. Заден. Изкрещя бащата. Майката премести скоростния лост и настъпи гъста. Двигателят изрева. Май е точно над нас, съобщи Уилям, наведе се към страничния прозорец и се опита да надникне. Зърна само част от корпуса на дрона. Изведнъж от покрива на колата се разнесе трясък и нещо я вдигна рязко във въздуха. Ключовете в контакта се раздрънчаха и се изправиха към тавана, все едно привлечени от невидима сила. Раницата на Уилям също се издигна нагоре. Той я придърпа. Сега само оставаше металната пирамида да почне да хвърля искри и съвсем щяха да я втасат. Какво става? Извика татко му. Беше се издигнал над седалката и ако не бе предпазният колан, щеше да се забие в тавана. Майката се разкрещя. Уилям притисна лице към страничния прозорец и надникна надолу. Намираха се на главозамайваща височина над земята. Под тях дърветата заприличаха на кибритени клечки, а пътищата – на опнати конци. Сигурно е вид магнит, предположи гласно Уилям. Вдигнали са ни с магнит. Дронът се издигаше стремглаво и след малко светът долу се превърна в разноцветен килим, съшит от зелени, кафяви и сини парчета. Майката продължаваше да стиска конвулсивно волана, напълно безсмислено, защото се бяха озовали в капан. Каквото и да правеха, на такава височина нямаше как да се измъкнат. Седма глава. Летяха през цялата нощ. Уилям се опита да определи в каква посока се движат, ала точно тогава се понесоха над море. Долу се виждаше единствено водна шир. Цялата кола се тресеше от бръмченето на перките на дрона. През първите два часа майката изпитваше ужас да не би магнитът да ги пусне, но бащата я успокои. Ако похитителите им са възнамерявали да ги удавят, отдавна да са го сторили. Уилям се отпусна на седалката и впрегна всичките си сили да запази самообладание. За щастие паниката му бе попреминала. Слънцето вече се издигаше над хоризонта. Облегнала чело на волана, майка му не обелваше думичка. Навярно спеше. Или просто се бе предала на отчаянието. Баща му продължаваше да виси във въздуха, опънал предпазния колан. Предвид неудобната поза, Уилям силно се съмняваше, че баща му е мигнал през нощта. Момчето се вторачи в празното пространство и поседя така. Я вижте, обади се татко му. Слуша. Уилям се надигна. И наистина. В далечината се мержелееше брегова ивица. Загледаха се мълчаливо в късчето земята, което постепенно нарастваше и се избистряше пред очите им. Уилям позна прочутите бели скали на град Довър. В Англия сме, каза той. Да, кимна баща му. В продължение на час летяха над сушата. Постепенно бръмченето на перките доби повече плътност. Изглежда, намаляваха скоростта. И се снижаваха. Уилям си стисна носа и издубози, за да изравни налягането и да си отпуши ушите. Притисна лице към прозореца и надникна надолу. Там се извисяваше величествена бяла сграда. Зад нея се простираше обширен парк. Видя как вятърът разлюлява дърветата и леко бърчи повърхността на езерото насред парка. Висока ограда опасваше целия район, а дълга, настлана с чакъл алея започваше от порта от ковано желязо и стигаше до парадния вход на бялата сграда. Това е институтът, поясни Уилям. Родителите му се спогледаха. Да ни бяха казали поне, че са ни отвлеклите, а не някой друг, промърмори недоволно баща му. Така нямаше цяла нощ да берем такъв страх. Уилям беше до някъде съгласен, но облегчението, че ги е похитил институтът, беше по-голямо от притеснението от тъй дълго прекараното време в принудителна неизвестност. Скоро дронът внимателно приземи колата върху настлана с чакъл площадка пред парадния вход на института. Трак, и дронът пусна товара си. Бащата на Уилям тупна върху седалката. Момчето отвори вратата и слезе. Вдигна очи към дрона. Вече бе набрал голяма височина. Проследи го с поглед, докато се изгуби зад покрива на института. Завръщането беше сбъдната мечта за Уилям. Те нали заедно с дядо си всяка сутрин броеше оставащите дни. И все пак отсъствието на дядо му помрачаваше радостта от щастливото събитие. Мама слезе от колата и се огледа. Виждала съм тази сграда само на снимки в старите фотоалбуми на дядо ти. Вратата на института се отвори. Добре ли пътувахте? Попита плътен глас. Уилям го позна, макар да стоеше с гръб към вратата. Обърна се.
Снежната фигура на Фриц Гофман, в тъмен костюм, с въдленово-черна коса, величествено се извисяваше на площадката над широките каменни стълби. Облегнат на неизменния си бял бастун, той се появи в компанията на двамата си също толкова предани шофьори. Не. Не пътувахме добре. Майката скръсти ръце. Всъщност, беше много неприятно преживяване. Така ли? Гофман се спусна по стълбите, спря до Уилям и дружески го потупа по рамото. Аз съм Фриц Гофман, ръководител на института, представи се той и подаде ръка на майката. Знам кой сте, отвърна тя. Виждала съм ви на снимки. Хвърчащ кухненски робот ни преследваше като озверял хищник, поясни бащата и подаде глава от прозореца на колата. Майката на Уилям продължи да се оплаква, но Гофман сякаш мислеше за съвсем други неща. Чоплеше си ноктите. По едно време извади някакво листче от джоба си, прочете написаното, грижливо го сгъна и го прибра. След като майката на Уилям привърши с жалбите, се възцари мълчание. Наистина съжалявам, извини се накрая Гофман. Изрично предупредих да бъдат внимателни с вас. Когато научихме какво е сполетяло дома ви, реших, че най-добре е максимално бързо да ви транспортираме тук. А дронът се случи във вашия район. Дрон. За хвърчащия кухненски робот ли говорите? Попита бащата на Уилям. Да. Разполагаме с дронове сравнително отскоро, макар вече да са широко навлезли в бита на хората. Институтът ги използва за различни цели, предимно за превозване на археологически находки. Затова дроновете не са свикнали да транспортират хора. Откъде разбрахте за случилото се в дома ни? Попита бащата на Уилям. Ами наблюдаваме ви. Или, по-точно, наблюдаваме Уилям. След премеждията с шифрования портал изострихме бдителността си. И когато нахлуха с взлом в дома ви, веднага получихме известие. За жалост не успяхме да пристигнем на време, за да заловим виновника. Кого подозирате? Поинтересува се бащата на Уилям. Твърде рано е да се каже, отвърна бързо Гофман. Той махна на шофьорите, които чакаха горе на стълбите. Ще го извадите ли? Посочи бащата на Уилям. И бъдете внимателни. На хората им е минало достатъчно през главата. Шофьорите се приближиха до колата, извадиха бащата на Уилям и го понесоха на ръце. Той увисна помежду им като голямо бебе. Личеше колко му е неловко. Погромът над дома ни има ли нещо общо с института? Попита той. Не, поклати глава Гофман. Не, разбира се. Но вие ни шпионирате. Така излиза, раздразнено напомни бащата. За ваше добро е, увери го мъжът и погледна Уилям. Когато човек живее под един покрив с най-добрия кодоразбивач на света, това е необходимо зло. Не можем да позволим да му се случи нещо лошо. Гофман си поедах. Ще поговорим повече, след като си отдъхнете. Сигурно сте и гладни. Ще ви осигурим нов екзоскелет, обърна се той към бащата. Разработихме още по-иновативен модел. Надявам се да ви хареса. И дума да не става, възпротиви се бащата, но Уилям забеляза, че отказът му е по-скоро спонтанен, отколкото категоричен. Новият екзоскелет е кинетичен, продължи Гофман. Зарежда се от самото движение. Знам какво означава кинетичен, избоботи сърдито бащата. Шофьорите ще ви заведат в новия ни спа сектор, където има условия да си отдъхнете. Гофман кимна на двамата си помощници, а те понесоха живия си товар нагоре по стълбите. Ще тръгна с тях, каза майката. Вие двамата сигурно имате много да си говорите. Уилям кимна. Гофман изчака вратите да се затворят и едва тогава се обърна към момчето. Малко почивка и ще погледнат по-ведро на нещата. Той отиде до колата, отвори вратата, наведе се навътре, взе раницата на Уилям от задната седалка и я разклати пред лицето му. Само това ли ти е багажът? Да. Всичко друго беше смляно на стърготини. Ами. Така става, когато се използва кълцодетектор. Кълцодетектор. Повтори Уилям. Който е нахлул в дома ви, е търсил нещо, продължи Гофман. И си е послужил с кълцодетектор, високоефективен издирвателен уръц, уви, голяма разрушителна мощ. Въвеждаш какъв предмет му възлагаш да намери, а той надребнява на ситни късчета всичко, изпречило се на пътя му, докато не открие търсеното. Трябва да разберем кой е бил, настоя Уилям. Работим по въпроса, увери го Гофман. Продължаваше да държи раницата на Уилям. Напоследък да си получавал пратка.
Някой извън обичайното ти обкръжение да те е посещавал или да се е свързвал с теб? Всъщност, да. Провлече отговора си Уилям. Посегна и хвана раницата си. Опита се да я издърпа от ръцете на Гофман, но той продължаваше да я стиска. По едно време май усети колко нелепо се държи и я пусна. Уилям дръпна ципа и внимателно извади пирамидата. Доставиха ми това. Охо! Може ли? Момчето долови треперене в гласа му. Само внимавай. Подаде му пирамидата. Мята искри. Гофман протегна ръце и пое пакета. Ще го занеса за анализ в лабораторията, прошепна той, все едно не искаше да смущава пирамидата. Откъде знаеш, че съм получил пратка? Поинтересува се Уилям. Досетих се по пътя на логиката, отвърна Гофман, без да вдига поглед от пакета. Който е нахлул в дома ви, е искал да открадне нещо. А какво друго, освен наскоро получена вещ? Гофман се обърна и тръгна нагоре по каменните стълби. Осма глава. Уилям последва Гофман в просторното фоайе. Там кипеше оживление. Хора и роботи с най-разнообразен външен вид сновяха забързано напред-назад. Забеляза неколци на младежи, навярно новопостъпили кандидати. Движеха се в групи по седмина и носеха униформата на института, лилав блейзър и син панталон. Сега, след като Ейбрахам Тели вече не е в подземието, понижихме нивото на заплаха, доволно поясни Гофман. И привлякохме нови кандидати. Вече почти всичко се върна в нормалното си русло. Покрай тях мина група кандидати. Двама-трима хвърлиха поглед към Уилям, скупчиха глави и започнаха да си шушукат. Той забеляза, че всички държат торбове и много се зарадва. По принцип още с постъпването в института кандидатите получаваха персонален орб. Тези топки представляваха своеобразни ключове към 10 нива, а на по-горно ниво се преминаваше, след като кандидатът се справи с загадка с съответната трудност. С преминаването на по-горно ниво орбът придобиваше нови свойства, а притежателят му разширяваше периметъра си на достъп. Когато обаче обявиха пета степен на заплаха заради появата на Корнелия Смъртимор, ръководството на института конфискува всички орбове. Слава богу, тази мярка вече беше прекратена. Но какво се е случило с стълбите? Обърна се Уилям към Гофман. Широкото каменно стълбище към втория етаж беше заменено с два ескалатора. Аз дадох идеята, похвали се Гофман. Много по-ефективни са от старите стълби. Аха. Щом казваш? Уилям не хареса особено промяната. Ами стълбоботът. Имаше предвид чаровния малък робот, който най-усърдно, макар и с променлив успех, се изкачваше и слизаше по стълбите. След преустройството се оказа безполезен. И го пенсионирахме. Какво ще рече пенсионирахме? Изпратихме го на заслужена почивка, усмихна се Гофман. Оказа се морално остарял. Гофман продължи напред през множеството. Момчето оглеждаше навалицата наоколо. Покрай него минаха два лъскави робота. Бяха съвсем бели и блестяха под таванското осветление. И те ли са нови? Попита той. Не получи отговор. Гофман вече се бе отдалечил и крачеше към ескалаторите. Простете, обади се глас до Уилям. Погледна надолу и какво да види. До краката му беше спрял плосък бял робот. Приличаше на механичен калкан. Ще се отместите ли, ако обичате? Помоли той. Трябва да почистя под краката ви. Да почистиш. Смая се Уилям. Ти какво точно представляваш? Прототип на ново поколение прах осмуча боти, гордо отвърна роботът. А с старите по-чиста боти какво стана? Пенсионираха ги, отвърна иновативното изобретение. Прах осмуча ботите са с много по-добри характеристики. Ще се отместите ли? Идваш ли? Извика му от ескалаторите Гофман. Уилям тръгна. Ти да не си Уилям Уентън. Той се обърна. До него бяха спрели неколци на негови връстнички. Измерваха го любопитно. Момичетата се кискаха кокетно. Ти ли си? Повтори момичето, задало въпроса, и се усмихна. А? Уилям се смути. Знаем всичко за теб, увери го друга почитателка. За всичките ти подвизи. Как си намерила Ейбрахам Тели в Лондон? За пътилата ти в Хималаите. За. Не сега, ако обичате, прекъсна я Гофман. Друг път ще си поговорите с Уилям. Откъде знаят кой съм? Поинтересува се звездата. Тук си нещо като герой, отвърна Гофман и се качи на единия ескалатор. Ама как така? Уилям го последва.
Ела да ти покажа, усмихна се загадъчно Гофман. Горе слязоха от ескалатора и поеха по един коридор. Гофман пристъпи тържествено към голяма витрина. Уилям спря и прикова очи в неоновите букви с впечатляващ размер. Шифрованият портал, исторически обзор на събитията, отдолу беше поставен стар, очукан орб. С този орб Корнелия Смъртимор бе подмамила Уилям да активира шифрования портал. При спомена го побиха тръпки. Плъзна поглед надолу и видя своя снимка, до огромен портрет на Гофман. Хималайските герой, пишеше отдолу. Той се смая. Погледът му падна върху нещо, от което дъхът му секна. Абсурд. Не можеше да е истина. По гърба му полазиха ледени тръпки и той се разтрепери. Пред него стоеше изложена смъртоносната механична рука на Корнелия. Защо? Заекна втрещено Илям. Защо е изложена тук? За да ни напомня какво се е случило в Хималаите. Важно е да не забравяме и да се учим от грешките си. Но тази рука е много опасна. Не е ли по-добре да бъде заключена в сейф или в трезор? Почти чуваше пиукането, което адският механизъм издаваше преди всеки изстрел. Порталът е унищожен, отвърна Гофман. А Корнелия загина. Ръката й вече не представлява опасност. Пък и стъклото, зад което е поставена, е устойчиво на ядрени атаки и притежава уникална здравина. Ето те и теб, посочи витрината той. Уилям пак погледна снимката си, съвсем малка до Гофмановата. И черно-бяла. Вече ни изучават в часовете по история, продължи Гофман. Гласът му звучеше някак отнесено. Уилям се опита да срещне погледа му, ала мъжът се взираше в механичната рука, която блещукаше слабо зад витрината. Уилям. Обади се неочаквано познат глас. Обърна се. Срещу него се задаваше изкия с група младежи. Тя се хвърли на врата му и го притисна толкова силно, че му се зави свят. Така се радвам да те видя. Възкликна и посочи седмината кандидати, скупчени зад гърба й. Бяха почти техни връстници, вероятно година-две по-малки. Ето ги новите попълнения. Пристигнаха днес. Тъкмо ги запознавам с обстановката. Уилям им кимна с усмивка. Ама това си ти. Едно момче посочи снимката зад витрината и понечи да продължи, но Иския го прекъсна. Е, толкова за днес. Свободни сте. Групата тръгна към ескалаторите. Ще отида в лабораторията да изследвам това. Гофман вдигна пакета с пирамидата. Двамата сигурно имате доста да наваксвате и хвърли последен поглед към витрината. Според Уилям Гофман се бе променил, но се затрудняваше да определи в какво отношение. Нова прическа? Или беше отслабнал? А вероятно беше останал с такова впечатление заради многото реформи, които Гофман бе въвел в института. Уилям и Иския впериха поглед в витрината. Копчетата върху ръката на Корнелия лекичко пулсираха. Все едно дишаха. Девета глава. Уилям и Иския се спогледаха. Какво ще кажеш за изложбата на Гофман? Попита тя. Не ми стана ясно защо е изнесъл на показ ръката на Корнелия. Нито защо е окачил свой портрет. Това на никого не е ясно, прошепна момчето. Хе-ме. Тя понечи да продължи, но млъкна, когато два бели хуманоидни робота минаха край тях. Уилям ги позна, беше ги видял долу в фоайето. Иския изчака да се отдалечат на безопасно разстояние. Агентоботи. Уж охраняват изложбата, но всъщност наблюдават и подслушват всичко, което се случва и казва на територията на института, и тутък си донасят на Гофман. Тук е опасно да говорим. Да отидем в стаята ти, а? Хвана го за ръка и го поведе. Толкова имам да ти разправям. Докато вървяха, той я поглеждаше крадешком. От онова пътуване с самолет на връщане от Хималаите бе изминала сякаш цяла вечност. След като се раздели с нея на летището, Уилям не я беше виждал. Черната й коса бе пораснала. Иския все още беше малко по-висока от него. Очаквах те най-рано след 3 седмици, подхвърли въпросително тя. Първоначално планът беше такъв, но изникна нещо непредвидено. Нахлуха с взлом в дома ни. Сериозно? Кой? Още не знам. Но. Огледа се, за да се увери, че не ги подслушват. Флашката с съзнанието и паметта на дядо изчезна. Какво? Тя се закова на място. Онази, дето ти да я даде в Хималаите ли? Уилям кимна и дръпна Иския да вървят нататък. За щастие Бенджамин разполага с резервно копие. Трябва непременно да се здобия с него.
Според мен дядо знае нещо за странните събития, които ни сполетяха напоследък. Ския видимо се стъписа. Бенджамин. Промърмори тя. Уилям почука на вратата на стаята си. Нямаше търпение да си поговорят на спокойствие. Кой е там? Попита монотонен глас. Аз съм. Кой? Аз, повтори силно озадачен Уилям. Вратата звучеше различно. По-вяло. По-металически. Уилям. Имаш ли разрешение за достъп? Попита крайно безразлично вратата. Ама това не е моята врата. Уилям се обърна въпросително към Ския. Подмениха софтуера на всички врати, прошепна тя. Гофман не ти ли каза? Не. Аз съм следващото поколение, поясни вратата. Предишната остаря и я пенсионираха. О, и нея ли? Възкликна разочаровано Уилям. Какво, за Бога, става тук? Много неща, отвърна Ския. Отвори се люк и от вратата излезе механична ръка с скенер за чело. Наведи се напред, нареди вратата. Уилям се подчини. Скенерът светна зелено. Редовен. Вратата се отвори с щракване. Уилям и Ския влязоха. Той спря и се огледа. Слава Богу, стаята си изглеждаше непроменена. Леглото беше до прозореца, бюрото и столът, на обичайните места. И етажерката с книги си беше там, където я помнеше, само че с няколко нови попълнения. Наведе се да прочете заглавията. Алтернативна история, технология на пирамидите, земното кълбо, космически кораб. Отиде до прозореца и надникна. Решетката беше свалена. Паркът му се видя същият. Там се трудеха два косача бота. Защо всички роботи са подменени? Уилям се обърна към Ския, разположила се вече на леглото. Гофман си науми, че целият работо състав трябва да бъде осъвременен. Все говори колко е важно институтът да се развива. Мнозина не одобряват неговите реформи. Смятат новите роботи за прекалено ефективни и лишени от чар. Ския сложи показалец пред устните си и направи знак на Уилям да седне до нея. После се наведе към него. Чувани, прошепна и посочи вратата. Уилям кимна и придърпа завивката над главата си и над Ския. Тя се усмихна. Гофман спомена ли нещо за Бенджамин? Попита. Не. Случило ли се е нещо? Бенджамин замина. Напусна института. Как така напусна? Възкликна Уилям. Защо? Не съм съвсем наясно. След като алармата се задейства, двамата с Гофман се скараха. Каква аларма? Съвсем се смая Уилям. Не знаеш ли, че агентът с орбулатора е тръгнал на поредната си обиколка? Уилям тотално се обърка. Орбо. Как го каза? Агентът с орбулатора. Ден, след като научихме новината, че агентът пак шества по света, Бенджамин напусна. Или. Изчезна. Изчезна. Да. Един ден се събудихме и него го нямаше. Според Гофман е напуснал и си е заминал. Чудно обаче защо не е казал за намерението си на никого от нас. В съзнанието на Уилям се загнезди ужасна мисъл. Ами резервното копие. Щом Бенджамин е напуснал, у кого е сега копието? Не знам. Ще проучим. Сигурно у Гофман. Двамата се умълчаха за малко. Мрачни предчувствия налегнаха Уилям. Какъв е този агент? Попита той. Иски я понечи да отговори, но вратата я прекъсна. Какво си шушукате там? Нищо. Момичето отметна завивката и стана. Е, ще тръгвам. Чакаме нова група новопостъпили кандидати. Всеки ден пристигат по няколко автобуса. Отвори вратата и излезе. Уилям замислено я проследи с поглед. По собствено желание ли си бе тръгнал Бенджамин, или някой го бе отвлякал? За каква аларма беше споменала Ския? Що за птица е този агент? И какво, да му се не види, представлява орбулаторът? В главата му се тълпяха куп въпроси. Уилям се изправи. Чудя се в колко часа е вечерята. Подхвърли той. Много питаш, скастри го сухо вратата. Десета глава, тънък лъч сиво-синя светлина проникваше в стаята. Навън цареше тишина. От няколко часа Уилям лежеше в леглото с дрехите. Мислите не му даваха мира. Измъчван от множество неясноти, той се надяваше Ския да се върне при него. Пък и трябваше час по-скоро да открие резервното копие на дядовата флашка. Тобиас Уентън навярно можеше да му помогне. Искаше му се да поговори с Гофман, ала ръководителят на института беше предприел доста странни преобразования.
Бе изхвърлил всички стари роботи и бе внедрил агента Боти с очевидната цел да шпионират служителите на института и да му докладват. За капак Бенджамин беше изчезнал. Колко ли сериозен конфликт бе възникнал между него и Гофман? Отвън стои някой, съобщи вратата. Кой? Попита Уилям и седна в леглото. Не знам, отвърна вратата. Но след 11 на обитателите на института е забранено да излизат от стаите си и да влизат в чужди. Уилям стана. Налага се да докладвам случая в централата, продължи вратата. Въпросът касае Сигур. И тя млъкна. Ей, вратичке! Вратичке! Тук ли си? Уилям не получи отговор. Започна да се тревожи. Штрак, вратата се отвори и пред Уилям се появи непозната фигура. При вида на мъж в износена лабораторна престилка Уилям заотстъпва зад нешком. Трябва да говорим. Не разполагаме с много време. Мъжът затвори вратата. Уилям опря гръб в стената и спря. Мъжът беше рус, с очила, с съвсем обикновена външност. Уилям го виждаше за пръв път, но откъде му беше позната тази престилка? След малко ще забележат, че вратата е извадена от строя, предупреди мъжът. Бенджамин. Реши да рискува Уилям. Да му се не види. Мъжът натисна тила си. Цялата му глава премига няколко пъти, после пред Уилям се появи образът на Бенджамин. Метална лента опасваше главата му. Фу, тази пуста холограмна маска. Каква полза, като тялото си остава същото. Ех, да имах време, щях. Холограмна маска. Впечатлен, възкликна Уилям. Лично мое изобретение. Още обаче не е доизпипано. От Иския разбрах, че си напуснал института, каза момчето. Отдъхна си, че явно това не е вярно. До някъде е така, кимна Бенджамин. В смисъл? Напуснах, но не съм заминал. Все още съм тук. Повечето мислят, че съм си тръгнал и ще се постарая да подхранвам заблудата им. Никому нито думичка за срещата ни, ясно? Уилям кимна. У дома на хълта крадец и отмъкна флашката на дядо. Не се безпокой за нея. Бенджамин прикова поглед в Уилям. Утепли е пакетът. Кой пакет? С пирамидата. Горе-долу толкова е голяма. Бенджамин показа. Покрита е с множество символи. Гофман я отнесе в лабораторията, преглътна смъка Уилям. Бенджамин не скри разочарованието си. Ще трябва да си я вземеш обратно. Какво е специалното на тази пирамида? Попита момчето. И откъде знаеш, че съм я получил? Представлява шифър, снижи глас Бенджамин. Един от най-важните шифри на света. В продължение на повече от век пирамидата е престояла скрита на много тайно място. Сега обаче агентът Сорбулатора тръгна да шества по света. Предположих, че ще я даде на теб. Обясни ми, Бенджамин, нетърпеливо каза Уилям. Кой е този агент и какво общо имам аз с него? Всичко ще ти обясня. Но най-напред ми кажи кой ти донесе пакета. Пощальон. По-висок и по-слаб от теб. Караше стара пощенска кола. Той е бил. Кой? Агентът Сорбулатора. Бенджамин говореше още по-тихо и започна да се озърта в стаята. Какъв е този агент? Бенджамин си пое дълбоко дъх и прикова поглед в Уилям. Преди много години в хранилището за невъзможна археология в института се натъкнахме на странен пергамент. Беше пълна мистерия как изобщо е попаднал там. Специалистите определиха, че е на повече от 200 години. В пергамента се говореше за андроид, наречен агентът Сорбулатора. Мъжът направи пауза и погледна Уилям, сякаш да се увери, че го слуша внимателно. Според информацията в документа агентът Сорбулатора пази ключ за древно оръжие. Бенджамин хвърли неспокоен поглед към вратата. Не за какво да е оръжие, а за антилоридии. Ключът е снабден с шифър. Уилям се вцепени. За антилоридии ли? Прошепна той. Наистина ли съществува такова вещество? Бенджамин кимна сериозно. От незапомнени времена агентът Сорбулатора броди по света в търсене на човек, способен да разгадае този шифър, така е формулирано в пергамента. Агентът се появява на всеки 100 години. До сега така и не е открил човек, който да се справи с шифъра. Казвам, до сега. Пратката. Пирамидата ключ ли е? Да. Всъщност, тя е орбулатор. Разгадаеш ли шифъра, ще получиш достъп до антилоридия, единственото средство в света, годно да спре Ибрахам Тели. По гърба на Уилям полазиха ледени тръпки.
Само при споменаването на това име го втрисаше. Нима наистина съществуваше начин злодеят да бъде спрян? И агентът с орбулатора иска антилоридият да попадне именно у него, Уилям Уентън. Бенджамин си поедах. Ако обаче ключът се озове в ръцете на злонамерен човек, ще загазим. Как ми се иска дядо да беше при нас. Щеше да ни помогне, преглътна смъка Уилям. Хе-ме-ме-ме. За да активирам резервното копие, ми трябва достъп до кабинета ми. След мнимото ми заминаване го заключиха и преместиха всичките ми вещи в някакъв склад по крайбрежието. И сега резервното копие е там. Ще го вземем, но няма да е веднага. Съветите на Тобиас биха ни помогнали много, ала не разполагаме с време и се налага да минем без тях. Защо не разполагаме с време? Заради спрялото време в института се задейства аларма. По-точно спряло е не времето, а часовникът. Най-големият на света. Биг Бен. Докато агентът с орбулатора обхожда земята, Биг Бен няма да работи. Когато стрелките пак започнат да се движат, значи агентът си е тръгнал и ще се върне чак след един век. Не бива да пропускаме този златен шанс. Трябва да разгадаеш орбулатора възможно по-скоро. Бенджамин се канеше да продължи, но изведнъж се обърна и погледна вратата. Приближаваше бръмчене на електрически двигатели. Уилям веднага се досети кой се задава, отряд стражоботи. Бенджамин ловко бръкна под престилката си и извади метална лента като тази на главата му. Хвърли я на Уилям. Пази я и тръгна заднешком към вратата. Ще ти потрябва. Включи холограмната си маска и се преобрази в старец. Непременно трябва да си върнеш пирамидата. Ще ти помогнем. Преди Уилям да го попита защо използва множествено число, Бенджамин изчезна.